21 век образованието се превръща не просто в право, а в ключ към личностна реализация и социална справедливост. Приобщаващото образование не е просто педагогически подход, а цялостна философия, която поставя в центъра човешкото достоинство, равенството и уважението към многообразието. Този модел отговаря на нарастващите социални, културни и икономически предизвикателства и има за цел да гарантира, че всеки обучаем, независимо от своите физически, психически, социални или културни особености, има място в образователната общност. Приобщаващото образование създава условия за пълноценно участие и развитие на обучаеми с специални образователни потребности, подкрепа за деца в риск и с изявени дарби, преодоляване на социални и културни бариери, насърчаване на емпатия, толерантност и взаимопомощ. Подплатено с международни документи, научни теории и национални политики, той изгражда една справедлива и устойчива образователна среда, в която всеки обучаем има право да учи, да се развива и да бъде приет такъв какъвто е. В този модул ще разгледаме как се ражда идеята за приобщаване, как се развива през времето и как се прилага в съвременната образователна практика в България и по света.